Здравейте, аз съм Валерия. Има едно суеверие, че когато си предприел нещо и вали дъжд, ще ти върви по вода. Дано е така, защото се намираме в Тайланд, където се провежда световното за джетове. Български ни състезател ще представи страната ни, така че му пожелаваме късмет и да покажем тук, че българският дух е по-силен от всичко. Още в ранните часове сме на централната трибуна, за да видим как ще премине първия ден от световното джет първенство за Купата на краля. Мероприятието е едно от най-големите и предпочитано място – арена за битка между най-добрите в спорта. Тук са събрани известни имена, ще имам възможност да ги видим в дуел, а началото на деня ще поставят участниците в категория прав джет или известен още като джет ски. Както ви казахме в предният епизод на поредицата, всички стартове, отделните модута, ще бъдат проведени по един уникален начин. Именно очакването да се радваме на тази гледка ни кара още преди първите гонки да вземем местата си на трибуната. Стартовете при всички дисциплини и категории са масови. Припомняме, че в нашата страна, също при отделните кръгове от шампионата, организатори и любители на спорта, привърженици, които искат той да се движи само напред, започнаха да налагат този вид гонки. Правият джет е една доста трудна категория. В никакъв случай не подценяваме и останалите, но при отделните завои всеки сам може да се убеди каква технично се изисква от участника. Тъй като всяко състезание учи на нещо, няма как да не вземем пример от това, което е най-мащабното в света. В нашата страна също имаме състезатели при правия джет, които притежават уникални качества. Убедени сме, че сега, когато имат възможността да видят как карат световно известни имена в спорта, а също така и някои борещи се да се наложат, ще има на какво да обърнат внимание. Настъпи момента, който всички очакваме. След малко ще се проведе първото мото, в което нашия състезател ще се представи. Емоциите са много – нетърпение, притеснение, очакване. Стискаме палци на Кристиян Киров и се надяваме да покаже това, което може. А през всички тези дни от подготовката, а също така при резултатите му в България, знаем, че има защо той да представя страната ни на световният подиум. Малко преди самия старт имаше някаква суматоха. Българският механик се оттегли от трибуната и се запъти към брега, където е състезателя ни. Тъй като ние обаче сме далеч, а за да не изтървем старта, ще останем тук. Ако има нещо, по-късно ще научим какво е то. Възможно е просто механика ни да иска последен оглед преди първото мото. Thank you.
На старта се станаха 13 джета, фатално число, но тъй като всички тук сме оптимисти, очакваме да не окаже влияние. При знака за стартиране обаче имаше леко забавене от българина. Не можем да дадем точен отговор защо. По-късно ще го попитаме. То беше може би само част от секундата, но достатъчно за да изостане по трасето. При дните от подготовката на Кристиан имахме възможност да видим как тренира той стартовите си. Убедихме се, че са добри. Тук обаче, за жалост, този не беше такъв. Дали беше объркване, дали бе пренавиване заради адреналина, не се знае. Но старта му не бе това, което той в действителност може. Надяваме се по трасето да успее да си навакса, но едва ли ще се пребори за място в тройката. Докато наблюдаваме как кара българина по трасето, няма как да не припомним най-важното нещо, а именно Кристиан Киров е републикански шампион на България. Човека, който през отделните кръгове показа едно буквално агресивно каране по трасето. Не случайно той е човека, който представя страната ни на световното. Да носиш тази отговорност едва ли е лесно. Още по-рано споменахме, че да си добър в този спорт и да направиш крачката да си тук, е това, което изисква много качества. Започваме с физическата подготовка. Не е участника ни я притежава, а както видяхме, поддържа безкомпромисно. Щом на температура над 30 градуса прави крос, това показва каква решителност има. Не по-малко важно е психическата нагласа. При подготовката имаше немалко осложнения, но такива непредвидени ситуации действат немалко на концентрацията. Припомняме ви всичко това, защото едно е да гледаш отстрани, но значително по-различно да си там, на старта. Не бива усилията на никой да бъдат омалуважавани, а тъкмо обратното, да прецениш трезво и да отдадеш уважение на борбеността на този, който не се отказа, а се движи напред. Въпреки че имаше лош старт, българина по трасето успя да изпревари няколко конкурента. Тук е мястото да припомним, че трасето са две вътрешно и външно. Тоест не само подаването на газ е важно, а също така начинът на подход към завоите и стратегията. Като под последното се разбира, че състезателят трябва да избере откъде да премине.
Казвайки ви, че трасето е външно и вътрешно, не означава, че те са така през цялото време. Това се случва само в едната част и тя е точно там в близост до централната съдийска пристойка. След като всеки състезател спрямо неговото виждане избере едно от двете места за преминаване, при мястото в близост до стартовата линия те отново влизат в едно трасе. Малко объркано звучи, но като погледне човек схемата на трасето, се убеждава, че в действителност не е така. Възможността за избор на обиколка точно в тази част от трасето може да бъде и полезна, защото да изведе даденият участник пред прекият му конкурент, който гони. Не е казано, че в други участъци е невъзможно изпреварването, но тук е най-удобно. Погледнато отстрани, по външното трасе се отдалечаваш от мястото, където да се включиш. Вътрешното пък има много повече завой. Така че и двете са структурирани да носят еднаква трудност. Избора по кое да мине е изцяло в ръцете на състезателя. Той преценява и решава, остава само това да му донесе и предна позиция. Не случайно казахме, че отстрани е много лесно човек да изказва мнение, да си вътре при тази скорост и такава конкуренция и да взимаш решение за част от секундата спрямо това, кой къде се намира и кой гониш, вече нещата стоят много по-различно. Това, което виждаме, българина не се отказва, въпреки че изгуби шансовете си за място в челната тройка на Мото 1. Но пък похвали към него, не се дава дори за миг. На няколко пъти имаше изпреварвания. Все още не смеем окончателно да кажем на коя позиция се класира. Това ще обявим чак след края на мотото. Финал на Мото 1 за българския състезател. Крайен резултат – 8 място. Обобщението и равносметката е следната. Колкото и да не искаме да го кажем, трябва да сме реалисти. Лош старт – нещо, което не очаквахме, гледайки как го прави по време на тренировките. Каква е причината, никой не може да каже. По време на карането отново видяхме типичния стил, който отличава Кристиян. Това, което сме виждали и по нашите състезания, а именно агресия и убийствена скорост. Имаше на няколко пъти изпреварвания, с които успя, след това не особено добро стартиране, да стигне тази 8-ма позиция. В отделните дни от световното ще има няколко мотота. Мястото на класиране дава определен брой точки, тяхното сумиране определя и генералната позиция в състезанието. В днешния ден има още едно мото за нашия участник. Надяваме се там да покаже онзи начин на стартиране, който не предполагаме, а знаем, че умеем. Отърсили се малко от емоциите на първото представяне на нашата страна, е време да отдъхнем малко. Надеждите наистина бяха големи, не само за нас публиката, но също предполагаме и за нашия състезател.
Имаше някакъв проблем, както ви казахме, механика ни отиде на брега. Но няма смисъл вече да мислим какво е можело или не да се случи. Фактите са си факти. Да поглеждаме назад няма нужда, можем само да си извадим поука. Остават още гонки и нещата могат да се променят. Начинът на каране на Кристиян ни показа, че този човек заслужава нашата подкрепа. Време е да ви покажем какво смятат някои от останалите състезатели, какво е настроението им, готови ли са за предизвикателствата на трасето. В коя категория участват днес на състезанието? Аз карам в Pro AM Open и Amateurski Limited. От Естония съм и това е четвъртото ми участие тук на това състезание. Доволен ли си от това, което показа вътре по трасето? Да, преди около 2 часа беше първият ми старт за деня. Станах втори в Limited клас. Предстои ми второто мото днес. Наистина ми харесва тук. А видя ли някакви грешки, върху които ще работиш, за да можеш да ги отстраниш? Имах малко лош старт. Карах четвърти почти цялото състезание, но в последната обиколка имаше сблъсък и аз изпреварих двама състезатели и завърших втори. Харесва ли ти конкуренцията и като цяло настроението тук на състезанието? Да, много ми харесва. В противен случай не бих бил тук за четвърта година. Много е хубаво, че състезанието се провежда в море и трасето е винаги толкова голямо и всичко. И винаги е много приятно да се състезавам тук. А колко дни преди състезанието си тук, за да можеш да свикнеш с атмосферните условия? Пристигнахме преди около една седмица. 5 дни. От тогава тренирам 3 дни по 3 пъти на ден. А хареса ли ти трасето? Да, трасето тук винаги е много хубаво. Малко е бързо, но е хубаво. Може да стане и доста тежко, но е много приятно да се кара по него. Мотивиран ли си за първо място в твоята категория? Да, мисля, че съм. Миналата година спечелих нови стоп клас и определено се надявам тази година да победя в Limited. За това съм дошъл. Би ли ни казал в коя категория участва днес? Нови Runabout Stock. Доволни ли сте какво показахте вътре във водата, как беше конкуренцията? Да, той каза, че много ми харесва. Имаш ли някакви грешки, върху които ще работите, за да може да имате още по-добро представане? Малко закъснявам на стартовете. Всъщност това ми е първото състезание тук в Тайланд. Така че съм леко притеснен. Но може би в мото 2, 3 и 4 ще се състезавам по-добре. А какво е мнението ви за трасето? Харесва ли ви? Според мен трасето е много хубаво. Бихте ли ни казали в коя категория участвахте днес? Аз се състезавам в Expert Veterans и Runabout Limited, където съм първи след Moto 1. Доволен ли сте от това, което показахте вътре във водата? Как беше конкуренцията? Трасето е много хубаво. Има много хубави завои. Много по-безопасно е. Какво е настроението на вашия тим във вашия бокс? Моят тим е Yamaha Thailand. Ние представяме Yamaha Thailand и се надяваме тази година да имаме трима шампиони. Поговорихме с някои от известните имена в спорта. Сега обаче е време да вземем местата си на трибуната, защото в този първи ден от световното България има две мотота. След кратко прекъсване се връщаме отново, защото водните шоута не спират. Има още много какво да видим, а ви обещаваме и една разходка в екзотичния Тайланд.